Е, така го държиш. По този начин. Ако искаш отвътре ни снимай. Абе отвътре как ще се види отвътре? Ето така, само го пускаш. А той е пуснат, бе. Той е пуснат. Давай. Айде, той е пуснат. Давай. От тази страна е, ево между тая. Не ти нас. Ще се нагниташ после сега тук. Тук съм тук снимете. Вътре. Чай се обаче да застана над това, да не вари на него. Така. Чулка. И сега отиваме на пойма. Мокри. Така. Какво не е? Изключи компютъра. Компютъра. Не мога да... Не мога да смогна на двете. Така. Да, развиваме. Загрея. Докато загрея, аз пробивам. Горе-долу. Значи тук, аз предлагам е тук. Още? Да. Виж, тук, виж колко малко премахме. Тук тук. Да. Пак трябва да махаме пластмаси. Ако искаш отдай с това. Ако искаш помога е тук. Добре. Ама. Но не, да. Колко много да са. Значи правим го тук. Значи его къде беше. Виж тук колко малко мръднахме, сега го добавяме два пъти по толкова. Тук. Застане едно и едно. Към долната. Ето тук, да, тук. Но обратно ще въртиш на тази страна. Защото първо започвам така да завиеш. Викам Костена. Ти нарочно. Да си направиш такова. Да не ни избегат. Мъка! Голяма. Така сме. На полеви условия. Да. Да запечатаме в клипчето, че караме към студения край, за да свалиме касевето. Нали? Да. Не към топлото, а към студеното. Тук ще дойде в момента... Да не запомним. На мотка и малко. Значи на мотка и половина. На мотка и половина. Къде толкова яйчица намерим? Аз хубаво намерих яйчица. Тия ги намерих, ама тия са от старите. И от старите има едни по-малки и са по-здрави и са 32 мм. По-тънки са и са 32. По-яки. И са по-яки. Имат материал в тях. Да. А сега са ги изтънили, няма такам докъде. Найлончето. Мине тук да ръководя сега.
Спирам. Ма неко ми звъни ли бе? На мене. Дай. Ето клипа си продължава, няма да спираш нищо. Тук бех. Владко, тук ли си? Владко, тук ли си? Като ли далече. Ано ли? Да. Няма да гледам колко хубаво. Има ли си, бе? Има, ама сега не мога да ти обърнем внимание, Ники. Болчето. Някой чува ли не? Чувате, ама пада вече от микрофона. О, извиня, бех не се били, пак ще забравя да изключа хайпуст. Сега как? Сега добре, не? При Влади си е добре и така и така. Ако беше моята станция, ще да грачи. Транзит на USB-то, като направо... Четвърта яко. Да идва да хваща снимачката. Като ни чуе и почва. Наско! Сме готови тук. Стигна ли го или? Не, изключи го точно такова. Гаси приемника. Включи лаптоп. Нека сме USB блъска. Ами, Една 50-та. тук доста неудачни. Сме готови тук. Тук Болчо ми е паднал. Да ни продължи снимането, че отиваме там. Сме готови. От 34 нагоре ги използват за USB. Това е добре. Така е добре, да. Само стягам, да. Да, ти кажа. Другото отсъпка с тебе. Нова технология. Да, защото... После мога да си ги запоеме, става въпрос, че... Да, за качване. Да. И изолацията е това. Да. Чакай, не го върти така. Така. Ajde, vidim, postao.
да потна нещо на такова, ние да виж как бегат бързо. Те са изпод дупките там, да. Не, техните канали са примерно 390, 380, Ето го, какво е било? 70 и 60 на минуса като на страни 5. Мини на програмата. Да, бе, да. Това така. Сега ще... Лапко къде е? Един индонезиец има на 21. След малко ще го правим. 260. Некъв кулпил. Кой да... Белия ли да развалим или червения? Червения. Червения. Се чува такова правда. Изчакайте, че пускаме настройка на антената, след малко ще ви се обадим. Бързо на 20 на 260 въртни един директ ще става антена и са тунерчето. Бързо, Индонезия. Падай надолу, Върви се... О, къде отиде, бе? Слуша, тунера и направиш Индонезия. Бърнахме го, Това е. Ето го. Сега вече е антена. Ето го, На колко? 27-150. 1:1. Да. Мисля, 1 че и 12. повече не трябва няма да смисъл. Няма смисъл, нали? Ясно. Сега се прави така. И държа. Кажи им сега какво става. Е по-добре излиза Индонезия. Сега да видят само. Като ги накачат обаче от цяла Европа, врата падат всички. Няма докопване. Мъка голяма.